Дай зад полицейската кола са сеним. Смани нас ба Иван двамата. Какви снимаш, бе? Правя клип. Айде. Айде двамата. Браво. Голям рокер с тази цигара. Сега зад него мога да изменим надолу. Тук ще си вземем, бе. Оттам ще вземем. Мани машината, другия си дом, ще съм в друга. Айде да снимем, ай. Отпред. Ja, дай. Снимай. Къде е твоя? Къде е Батинко? Ето го и прочича Репсо. Питка! Само го държи. Ей! На арката долу, на разклончето, дето се отива на това. Прибери корема! Зад си има ли? Да. Корема прибери. За 4 лева коня направят хората. Живи! Живи! Горна Тополския потоне ги прави. Май Иван. Матилко, трябва и на тебе една панелка Хонда, не сеш ли? Чакай, търси! Живи! Само то ли го снимаш, бе? Не, бе. Всички, бе. Това ще ми го пуснеш и после аз да си го тука. Пусни го. Този път дет ма снима на пачеджета жена, ма? Остави, Айде. път капваш с мен, нали? Не, бе, как го? Кажи ми, войдай, бе. Ай, бойте ми. Ще тръгваме, ли? Ай, слеем на долу, човек. Хайде ще стенем на това. Ето, тръгваме, ли? Ще ходи с тук.